Здравейте, аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Както знаете, Антарктида крие много мистерии и загадки. Това вече го знаете от моите видеа. Но какво точно са успели да открият руснаците и как то може да промени света, ще разберете именно в това видео. Благодаря на моите зрители за всеки един лайк, за всеки един дизлайк, за всяко едно споделяне на всеки един мой видеоклип в социалните мрежи. Това означава много за мен. Благодаря ви. И, приятели, нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. И преди да продължим, искам да споделя с вас, че всеки един мой видеоклип се превежда на над 100 езика. Сред тях са едни от най-говорените езици в света, като португалски, китайски, испански, френски, английски, украински, италиански, турски, индийски, немски, японски, арабски и още много други. Не забравяйте да включите субтитрите. Приятно гледане! Scientists are warning of dramatic changes at one of the biggest glaciers in Antarctica in the next 5-10 years. Руски следователи разкриха шокиращо откритие дълбоко в дъното на езеро Восток, най-голямото подледено езеро в Антарктида. Това откритие може да бъде доказателство за възможността за живот в други сурови среди, като Юпитер и Сатурн. Какво може да бъде това? Умопомрачително откритие, което вълнува международната научна общност или нещо друго? Какво е свързано с възможността за живот на други планети? Добре дошли в моят канал. Днес в това видео ще изследваме уникалното откритие на руснаците в Антарктида, което е шокирало целия свят. А за разлика от другите континенти, Антарктида има много малко население. Антарктида е най-слабо населеният континент на нашата планета. Въпреки това, което е направило известна не е малкото население, а географската ширина. Характеристиките на този южен континент на Земята са, че той е покрит предимно с ледени плочи. Говорим за замразени слоеве от лед. Ако сте гледали холивудския филм Замръзналото кралство, може би имате представа какво означава да живееш в Антарктида. Имаме слоеве от лед, простиращи се на 14 милиона и 200 хиляди квадратни километра от континента. И тези ледени плочи имат средна дебелина от 1,9 км. Нека не сте изнадани, че този най-студен, най-сух и най-ветровит регион на Земята е петият по големина континент на нашата планета. Той е около 40% по-голям от Европа, който ви показва колко е обширна Антарктида. Известно е също така, че има най-високата средна височина. Антарктида притежава около 70% от световната прясна вода. Тя е в замразен вид по целият континент. Ако тези ледени плочи някога се стоплят, глобалните нива на морето биха се повишили с почти 60 метра. Това би било катастрофално за нашата планета, тъй като би предизвикало множество бедствия, които могат да доведат до загуба на животи и имущества. Само мисълта за това е сърцераздирателно. Затова нека да се надяваме, че това няма да се случи. Ледените платформи никога не се топят. Говорейки за ледените платформи, трябва да знаете, че географските структури били открити през 1820 година по време на руската експедиция под ръководството на фон Беллингхаузен и Михаил Лазарет. Тези двама руски следователи открили пътя за бъдещите френски, американски и британски експедиции. С течение на времето, след векове, руските учени са открили шокиращи факти за континента, включително езера, от които най-голямото е езерото Восток в Антарктида. Последните езера на континента, това не е единствената характеристика, която отличава този езерен басейн. Той е 6-то по обем и 16-то по площ езеро в света. Това не би трябвало да ви изнадва, тъй като Восток е с дължина от 250 км и ширина от 30 км на най-широкото си място. Освен това, езерото покрива 12 500 квадратни км. Дълбочината на това последното езеро е голямо, като достига до 432 метра. Обемът на езерото е извън обичайните стойности и се оценява на 5400 кубически км. Езерото Восток е разделено на два дълбоки басейна чрез хребет. Този хребет разделя езерото на северна и южна част, като дълбочината на течната вода над хребета е около 200 метра, което е малко спрямо 400 метра в северния басейн. Южният басейн има най-голямата дълбочина от 800 метра. Над езерото се намира руската станция Восток,
наречена така в чест на езерото. Станцията Восток е изследователска станция, разположена в района на Принцеса Елизабет на Антарктида и е основана през 1957 година от Съветския съюз. Станцията използва пробиване на ледови ядра и магнитометрия за изследване на континента и е била ключова за някои изследователски успехи, свързани с езеро Восток. За да разберем как езеро Восток се образувало, трябва да се върнем назад преди 160 милиона години, когато Африка се е отделила от Антарктида. По-късно, преди около 125 милиона години, Антарктида и Австралия се разделят, но в този момент Антарктида все още има тропически и субтропически климат, включително марсупиалната фауна и обширните тропически гори. През този период се е формирало и езерото Восток. Една от уникалните характеристики на езеро Восток е, че водата му почива на слой от седименти с дебелина 70 метра, който означава, че то съдържа уникални записи на климата и живота в Антарктида преди образуването на ледения покрив. Сега разбирате защо учените са така заинтересувани от това ледено езеро. Изследователите са постигнали успехи в изследванията на езерото и са направили някои изумителни открития. Под текущия си гъст леден покрив, който е на около 15 милиона години, много дълго време, приблизително през същия период, много животни са изчезнали от земята. На първо място, учените са смятали, че същата вода била в езерото от момента на неговото създаване и давала на обитателите му време през приблизително милион години. Скоро обаче се оказало, че те са били грешни. Този обрат в науката се дължи на допълнителни изследвания от други учени като Робин Бел и Майкъл Слотингър. Те са били изследователи от земно наблюдателното училище на Колумбийския университет. Те са предположили, че водата в езерото продължава да замръзва и се транспортира от движението на антарктическият леден покрив. Тук става по-интересно, тъй като водата се заменя с вода, която се топи от други части на ледения покрив при много високи налягания. Целият процес изглежда митичен и би бил уникален опит да се види в реално време. Научният извод от тази дейност е, че целият обем на езерото се заменя на всеки 13 300 години, който съвпада с средното му време на пребиваване. Друго научно откритие от наблюденията на езеро Восток е, че под леденото тяло е екстремна среда. С други думи, езеро Восток е среда, която е предоставила малко на живота. То се присъединява към дълбоките океански седименти, пещери, плярен лед, океански води, измити почви и аквифери. Ако сте се съмнявали в специалния статус на езерото Восток, това откритие ще промени вашето мнение. Учените твърдят, че трябва да очакваме водно тяло, пренаситено с азот и кислород. Те са стигнали до този извод от своите изследвания на подледеното езеро и са открили, че азотът и кислородът достигат до 2,5 литра на 1 кг вода. Това е шокиращо, тъй като това е 50 пъти по-високо от това, което обикновено се намира в пресните водоеми на повърхността на Земята. Това откритие е изнадало учените, тъй като те не са можели да обяснят защо езерото има такава висока концентрация на газове. Въпреки това не е отнело дълго време преди да получат отговора си. Високата концентрация на газовете в езерото може да се проследи до огромното натоварване и налягане. Освен това, кислородът и други газове не само се разтварят във водата, но и се затварят в структурата, наречена клатрат. Клатратните структури са газове, затворени в ледената клетка и наподобяват стенат сняг. Тези структури се образуват на големи дълбочини с високо налягане в езерото. На повърхността те биха станали нестабилни. Изследванията на езеро Восток вземат различен обрат през април 2005 година, когато руски учени работили заедно с японски и германски следователи. Те откриват, че езерото има приливи. Техните намерения показват, че в зависимост от положението на Слънцето и Луната, повърхността на езерото се повишава около 12 мм. Езерото Восток бива хвърлено в пълен мрак и се предполага, че е богато на кислород. Това означава, че организмите в езерото може да са еволюирали по начин, който е различен от околната среда. Съществата, обитаващи го, вероятно са се адаптирали към новата си среда, като са били заключени там за милиони години. Ако се движите към източния бряг на езерото, ще намерите магнитна аномалия с интензитет от една микротесла, която се разпростира на площ от 105 на 75 км. Учените считат, че аномалията може да бъде причинена от раздразненост на земната кора в този регион. Били са открити и живи микроорганизми в дълбоките ледени ядерни изривания на езерото.
Тези микроорганизми са съществували преди години на повърхността. Тяхното откритие доказва, че може да съществува дълбока биосфера, която се обгръща под леденото езеро. Ако има едно място, на което науката се е развила напълно, то е езерото Восток. Под леденото езеро, което е било място на много революционни открития и през годините. А вие знаете ли за станция Восток и какво точно са открили руснаците, приятели? Предполагам, че не. Ако сте знали преди това, бих искал да чуя и да видя вашите коментари долу под този видеоклип. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е много ценно и много важно да чуя и да видя какво е вашето мнение. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка, тъй като абониране с камбанка ви дава известия за всеки един мой качен видеоклип, а те не са никак малко. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас за моят последно качен видеоклип. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. И за моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. Натискайте, приятели, и се наслаждавайте. Чао и до скоро!